Какво е цялото това? А какво да сложиш коронка на някакъв гангреняса или зъби? Какво се случва тогава в самата уста? Какво се случва с човека? Вижте ме, аз ви се доверих. Доверих ви се и дойдох и си купих всичките камъни. Госпожице, Главата ми много е празна. Празна е. Вие преусложнявате нещата. Спокойно. В една статия го прочетам цялото това нещо и аз се видях там. Какво прочетохте? Ами... Нека да ви чуя. Какво прочетохте? Прочетох за това, че се получава едно потискане, че се получава едно изтласкане, едно невротизиране, което е буквално под самия килим на цялото това мое съзнание. Не знам какво се случва. Главата ми е пълна с толкова много мисли. Къде съм аз? Вижте всичките тези сравнения... Тези сложни психологични понятия само ви объркват. Нужно е да осъзнаете. Ние правим позитивен коучинг. Постоянно. Това не е някаква психология. Това не е някаква там психо нещо си. Не е психолечение такива. Не. Ние правим коучинг. И то позитивен, емоционален и финансов коучинг. На вашите взаимоотношения, на вашето професионално и кариерно развитие. Коучинг, позитивен. Знаете ли, чудесно е. Просто да усетите щастието. Да. Нужно е да се старайте повече. Старайте се повече. Знаете ли, навън чакат много хора желаящи да работят с нас. Както ви гледам, за тази сесия третата таксата е 30 000 евро. Да. 30 000 евро. Къде да ги намерите тези пари? Вижте сега, Вселената ще ви ги даде, когато мислите позитивно. Просто мислете позитивно и потокът протича. Той вибрира във вас, защото Вселената е вибрантна, тя е резонансна. И когато мислите позитивно, тя ви дава това, което вие и давате, което строи от вас, излъчвате. Тя ви го връща едно към едно. Ето, чувствате ли потокът, тази вибрация, така, в костите си я чувствате, вече знам. Просто не се доверяте, таксите на 30 000, да. На нас тук позитивните коучинг консултанти, позитивни коучинг консултанти, можете дори да се включите, да станете една от нас и да консултирате позитивно. Спокойно, обучението е кратко, наистина е кратко, не е нужно никакво предходно образование. Не е нужно да сте лекар, психолог. Не, просто знаете, Вселената ви обича така, каквато сте вие. Вие можете. Знаете ли, ние ви се доверяваме. Просто е нужно да се платите, каквото е нужно да се платите, нали така? Защото когато давате и получавате, казал е още един древен китаец. Така. Спокойно. Това е временно състояние. Какви са тези коронки, какви са тези гангренясали канали? Вие не сте коронка. Всичко е простичко, просто нахранете добрият болк. Това е. Там го прочетох и там. Там се видях се аз. Искам да съм щастлива, какво стана, какво се получи, какво сбърках. Трябва да потиснете повече всичко това, което се вади. Избутайте го. Избутайте го, бъдете силна. И мислете позитивно. Мисля, ето имах успех, сега рухнах толкова, всичките ме обиждат. Старайте се повече. Още. Старайте се повече. Колко? Как? Много повече. Как да ви платя дори тази среща? Как да ви я платя? Имам само един камък и празното. Имам добри познати, които купуват бъбреци. Спокойно. Единият бъбрек ще е достатъчен за тази консултация, която сега правим. Ето в съседната стая имаме хирургическа зала. Спокойно, не се притеснете. Вселената ще се грижи за вас и с един бъбрек. Позитивно мислене, потокът на парите, знаете, тече през вас. Позитивното мислене, това е истината. През мен вече нищо не тече, нямам надежда. Как да стане с това позитивно мислене? Знаете, че вие не сте достойна просто за нашата система, чувствам го. Можете да се насочите към други специалисти, но тук на нас не трябват силни хора, които могат да мислят изключително позитивно, да не се поддават на никакви други условности.
Минало ранни години, възпитание, дълбоки комплекси, схеми, програми, съдържания, психични. Чували сме ги и от други тези разни приказки, изтласкване, невротизиране, психотизиране, било глупости. Ние познаваме законът на привличането, знаете ли? Ето, ние пропагандираме тайната. И метатайната. А тя е тук, тази тайна, ние ви разкриваме. Revealed. The secret is already revealed. Ето, изида вече разбулена за вас. Великата тайна, откровението. Откровението за законът на привличането, за вибрационната вселена. Вие вибрирате вече, чувстваме все повече в потокът на изобилието. Знаете, че 1 минута при нас е... Ще ви се довери и този път. Естествено, че ще се не се довери. Нямам какво повече да ви дам. Защото Вселената не се доверява. Това не е приемливо. Защото ние сме духовни, както ви казах. Но парите са най-важни. Искам и аз да достигна до това духовно. Ще достигнете. Трябва да се стараете много повече обаче. Много повече. Каквото кажете, това ще... Всичко, да, точно така. Окей? Добре. Песната ни приключи. Беше ми много приятно да се видим. Вие скоро ще усетите как потокът на изобилието прелива вече от вас. Да, знам. Пожелавам ви приятен ден, вземете си турбичката. Не ровете по кофехте отвън, моля ви, защото се вдигаме ритма. Всичко добро, успешен ден ви желая. И животът е красив. Да. За някой да. Животът е прекрасен. Да, всичко е чудесно. За някой да. За вас, да, точно така. Точно така. Позитивен коучинг. Позитивен коучинг. Позитивен коучинг.